Георги Аврамов се казвам. Занимавах се с документално кино до 89-90 година. При това създадохме, съм сценарист на филма Диши заедно с Виолет Цеков и Юрий Жиров. Вследствие на този филм се създаде и Русийския комитет. В архивите на Държавна сигурност се води ОКЕЗА, Обществен комитет за екологична защита на Русе. Но след това вълната, която стана, се очакваше с свалянето на Тодор Живков, много еуфорична, така и неусетно влезнах в политиката и в парламента. Парламента, който мисля, ще стане наистина една сериозен инструмент, се оказа, че още след Великото народно събрание той стана почти като парламента по времето на социализма. Дойде 6-та година, толваха на перестройката. Тогава излизаха маса списания и вестници, които разказваха за Съветския съюз. Четяхме неща, които не сме и очаквали. За тези, които бяха забрани автори, изпъдени. И така с Юрий Жилс, който така дълго време работих, и с Виолет Цеков, решихме да направим нещо за промените в България. Вече имаше първи полохи. В Кристал се появиха художници, които изложиха своите картини, но бяха разгонени. След това снимахме в парламента. Тогава беше един или два дни сесията, т.е. пролета и есента. Тогава също имаше така събитие. Промениха областните центрове, като искаха да заменят Русе с Разград. Тогава от балкона ние снимахме и видях как докладваше Станко Тодоров закона, който че се правят теди колко си окръзи. Има ли нещо? Някой се обади изведнъж Светлин Русев. Отиде на трибуната и каза, че да се кажат кои ще бъдат новите областни центрове. Тодор Живков, който беше отзад, там беше една трибуна, много пъргово стана и от место каза: това не е работа на парламента, а на Държавния съвет. Светлин Русев се върна на местото си и така потъна в креслото. И почна гласуването на закона. Да, против, няма и някой се обади, защото днеш Карова беше вдигнал ръката си. Свършвайки момента, аз следва бех в коридорите и виждам как днеш Карова върви. Те бяха честните депутати, колкото беше великото. Върват така и тя като мен, аз и правят като шпари, никой не се спира и да говори. И покрай тези неща ни казаха, че за случая за Русия.
това е било края на 97-ма. Че там се обгазяват. Виолет Цеков имаше утрус някакви хора, които казаха, че има едни хора, които се опитат да организират, да кажат, че не ги пускат от града. И ние веднага решихме да отидем да видим. Отидохме, това беше октомври, ноември. Ходихме няколко, два пъти ходихме, отидохме първия път. Това бяха едни жени от парк Строй. Жени, които едната имаше внучка, другите 40-50, те ни сказаха какво е състоянието в Русе. И казва, че се опитват, ани, наливат много малко хора. И те казаха, сега не сме организирали, но мислиме да организираме. Вече там ни се обадиха и казаха, че няма никакви хора, които да излезат. Да. Защото по-късно разбрах, че макар че те се обикали, говоря по телефона, съответните партийни секретари и службите се казали, който отиде да протестира, ще бъде уволнен. За по-големите заводи затварят вратите. Той беше скандално, защото някъде около септември, когато децата почваха училище и връзкат сините или червените връзки, е било толкова силно обгазяването, не, че се налагало, нали, да се закриват с връзките и не се спрели да се тази, нали, да ги отведат, нали, на безопасно место. Но рано сутринта на другия ден казаха, ние намерихме хора, така че ще има демонстрация. Беше мъгливо. Има го във филма този епизод. Така, в един момент сме. Не повече, те бяха около 10-15 души, ние екипа бяхме един малък екип, 4-5 души. Да, 4-5. И изведнъж се появиха с високи, с дълги кожени, не предъсилта ми как, кожени дрехи до дъното. Веднага някой към мен стигна, защото аз тогава държах звука. С звука бях. Кой си ти, вика? Какъв е ток? А, дори почна нещо. Ти какъв журналист, чувства журналист ли си? Викам, не, аз съм, викам, българин съм от телевизията. Двамата със Сири Жиров ни вкараха в сградата, която беше там, майче беше съда сега или какво беше. Там видях десетина фотоапарати, камери, които заснимаха през стъклата с десетината 15-те души. Не вярваха, но все пак казахме да се обадат. Обадяха телевизията и казаха, да, че екипа е там. Не ни взеха лентата и ни пуснаха, да. Но казаха, отивайте си, тук не е повече да снимате. Но ние направихме все пак и срещи, разговори. Долу-горе филма нямаше все пак такива митинги. Почнахме да монтираме филма. И звъни в мобилата, телефона ни. Дигам телефона, някакъв глас вика, така и така търсили жури, викам, той монтира, кажете. А вие кой си? Викам, Георги Аврамов. Сценариста.
Вика, искам да видя филма. Вика, като стане готов, аз искам да го видя сега. Викам, кой сте вие? Костян Михайлов. Аз мисля, че някой си прави кодош, нали? Все пак Костян Михайлов, секретар на ЦК. Но така... Замочах и викам... Другаря Михайлов... Когато така вече готови, нали? Тук трябва да мине и художен съвет, така нататък. Че ви се обадим. Общо дето, аз имам някакви опити, т.е. телефона първо минава през централата, който е. Второ, за първ път чуем секретар на ЦК, лично, Баща ми беше съветник в държавна сигурност, все пак имам някакъв опит и знам, че няма как, нали, да се обади лично. Това го направи, защото се обади втори път ми се обади. След 10 дни се обади втори път. Когато аз това опит, но вие да сте секретаря на ЦК. Той каза да, викам, добре. Добре, Михайлов. В момента, в който има готовност, вие ще бъдете подарени. Но минаха няколко дена и се обадиха от Руса, че ще има голям митинг. Директор продукция търси на самолета билети, няма. И какво каза, нали, за влаки нямаше, беше късно, май само два билета. Така че пратихме оператор и звук. Наистина материал беше много добър. Значи, за първ път това е наистина голям митинг. Наредени колички пред партийния дом. Много хора. Нарисувани плакати. Говорим вече за Русе. Това е 1000-2000 души. Още по-странното е, че те викат окръжния секретар на партията да излезе. И за се появява освен секретар на партията и Гриша Филипов. Те носят, изваждат някакви... между другото имаше и мегафон имаше в... между протестиращите. Те идват с един мегафон, който не може да включи, което нещо говори. Той го подава секретара на Гриша Филипов и той почва да... говори нещо от това, но той не може. Вика, какво е това? Тук един микрофон не може да... Няма се, той се доса на хора, защото ами че те ще го поздравят и да имаше седа. И за нещо те... Така. Тая сцена мина. И всъщност, какво става след това? Това е един период, в който се направиха Силно кодовците писмо за Руса, вик за Руса. В студио екран, открито партийно събрание. Институт по социология, където бяха Шаренкова и Петко Симеонов, на което отговаря Стоян Михайлов, открито партийно събрание. Университета, млади писатели, тези неща ги научава много по-късно. Защото така по идея там на Дърва и Георги Мишев,
извадиха стенограмите от секретарията на ЦК, който привикваше ръководството на кмета за Русе, и стенограмите от Политбюро. Тоест, тук се занимаваше никаква полиция. И целите документи след това излязаха в направи. Книга се издаде. И чета така. Министъра на вътрешните работи говори някакви... Това е на втория ден, не на другия, но на по-другия ден. Не на 8 март беше проекцията в Дома на киното. Това е било 9 или 10. Където е организиран щаб по заповед по указание на Тодор Живков. Начало е Йордан Нотов и последният е генерал Коцалиев, главният следовател. Но това, което разказва министър, говори, че Малина Петрова е режисьор на филма, че филмът е в студия Време. Те нищо не знаят. Едно е това някаква конспиративна работа. Викам, какви са тия работи? Това ми направи така впечатление. Но викам, това са някакви глупости. Но аз познавах на киното, имаше един, който отговаряше, Шевдар. Той е архитект и поет. А, да е, се сета как ме вето. Ето, виж, не съм готов, така бягат ми вина. Шевдар, както и да е. Мина време и го виждам него, бе викам. Нещо да те питам. След като вие знаехте, защото предния ден маса хора беха викани, Витанджия, Смоленов, така, да правят каквото и да е там, да се говори дома на киното, но да не се прави комитет. Тоест, знаят всички. Единият, който привиква, е Андрей Райчев. Той тогава е пълномощник в ЦК. При Стоян Михайлов, мисля, че беше. Може и да бъркам, да? Но това е как? Открити партийни събрания. Те се водят вече, това е от месец февруари, цял месец. И го питам, ами така, вие, които не сте искали да го правим, това ще не сложихте един катинар ли? Нямаше да има никакви тук. Некви гнили интелигенти, вика, ще правят комитет. Ами вика, аз тогава бях командирован извън София. А, викам, но точно на този ден ли? Вика, освен това, и заместник министъра на МВР. Ох, да е. Трябва да си взема на записките така. И той, вика, беше в командировка. Викам, ти това, що ми го казваш? Тогава ме ти сваня, че нещата са не точно таки, както изглеждат. Тоест, как да кажа, имало е така отзад някои неща, които развиват нещата по един сценарий. Тоест, той е многовалентен сценарий, да? И това, което пак бех чел, нали, че Гриша Филипов, когато пред Политбюро казва, и ние като бехме там, те беха страшно оборудвани, сложили 5 камери по дърветата, не знам си какво. Какви са тия глупости? Аз още така не мога да вярвам.
Но след това гледах филма. Те аз не останах без копия, бе. Оказва се, че наистина не може една камера да направи тези кадри. Тоест имало е повече от една камера. Да, освен това, не вярвам, нали, че Гриша Филипов говори измишлятини. Това няма никакво това е. Но нека до тук, така.